Здравейте! Днес правим Днес ще правим клип на Майнкрафт, който преди бях започнала, но не го довърших. Направила съм малко промени с някои неща. И ето тук имам черед с неща. Ето. Така, тук знаете за леглото. Тук се направих, когато имам приятели. Те ще са под мен, ще живеят при мен. И така. Така, сега ще си правя меню. Но първо трябва да разчистя малко. Така, първо ще разчистим малко, както казах, защото няма къде иначе да си направим менюто. Говоря тихо, защото баща не слуша новините, защото сега стават. И така. Тук ще махнем дървата, защото ме дразни. Така, сега докато изкопая, мисля, че няма да говоря много, защото няма за какво, докато се копае. Добре, ето тук майче няма да бъде. Добре, това ще го... Пречу ми се нещо. Тук ще копаем тук. Дано този път имаме късмет. Ето тук. Тук ще копаем малко. Но вътре. Добре, така ще става. Добре, много вижда. Добре, трябва да ми... поне 8 камъка. Добре, точно. За да си направим печка. За начало.
Така. Ето тук с кълта ще направим ограждения, за да не падаме. Сега вали, а точно когато вали, идват много шум. Тук виждате как стъчи, знам. Затова тук сега ще си направим печка. Добре, ако махнем това, ще бъде страхотно. Не знам. Добре. Не знаеш как още не се беше щупила. Така. Добре. Добре. Добре, значи ще направим едно. Ще го направим така. Иначе няма да стане по друг начин, ще стане лошо. Помислих, че ще падне. Добре, ще го изрезна. Добре, мисля, че мога да лепна вече. Да. Сега като се събудим, ще спре дъжда. Ето. Дървото ще ми трябва, за да направим друга и за всеки случай ще си направим още една кирка. За сега ще... Ма как си психически, бе? Как си психически? Ще си взема това меча. На всичките поидем. Галяни, голяни, колко си психически. Добре, ще покупаем малко. Не е много светло. Даже ще става по-рано да му ги занесат сутринта да мога да излезам от къщите. Мисля, че върви пеш, да направи пътеки там, хората да могат да минават. Добре, ето така ще бъде. Това ще го махнем. И сме готови. Сега остава само едно, това да копаем. Човек пак чува магистралите затворени от човек. Да направят една 3 метра по-голяма. Добре, не виждам много, затова ще дойдем тук. Било това нещо прави там, за да животните са служили някаква ограда покрай магистралата, но все пак си минават като цяло. Примерно в Ивал, така няма да стане. Човек целият път беше на 100 човек. Тук къде са минавали, къде са магистрали, на 100 човек. Не се виждаше асфалта. Добре, ще пробвам още един път. Някъде да си направя място. Добре. Тук пак не съм училите, но което пак няма да е
Знаеш, още в... Не може смисъл да го... Младаците, групата знаят, почнаха да палят телефони. Тръгват, бадера улицата. И ще искат да знаят за такова, за такова. И господата каза, че няма да такова, няма да бъде. И няма да се изучават, което после пък само тези неделя да ходят, да се изучават, няма пък и да ходят. Което пък е добре. Аз се написах тези ги знаят нещата, защото това е по-точно. И всичките ми харесаха такова. Така е да написал в война. Ти как си? Какво правиш? Капна ли? Добре, ще трябва да се кача за маничко. Когато мълчам, не означава, че няма да говоря или съм отишла някъде. Ами просто си мълча, няма какво да кажа. И така. Някои хора сигурно са ме гледали на някои клипчета. Сигурно са ме виждали, но не е много. Сигурно не много хора. Не е то товар, не е то другия. Добре, имаме този път късмет, мисля. Трябва да им скалин, трябва да вържа ръцете. Само да ги носи надолу. Викам оперативки, защото аз орден казах оперативки. Това ще казах. Така. И той пак, ама за какво ще И става? сега ще си копаем. Толкова време не смятам, може би ще направим една оперативка, съм говори, викам, какво трябва да направи, какво трябва да Добре, това така ще го. Тук ще копаем. Ама не, кажи ми сега, какво е там. Ако е так, той преди ще път го нахрани. Той преди ще път го нахрани си дошла, като разреши. Да. И той какво си вика, сега тази оперативка. Викам, няма, викам, само какво трябва да направи, какво трябва да такова, и това е, викам. Много няма добре. Така. Ще съберем малко камъни. Ще бъде добре. Аз им казвам, много една застанция от оперативка, искам да правя 8,5, трябва да вече да се почна да го правя, да такова, че го... Всеки да се знае задълженията, всеки да се такова и да се почне да се направи. Така, нямам факли, за жалост. Малкия, Митко, добре, викам, викам също, викам, не стигна. Добре. Излязо звъня, дига ми и затова таксите трябва, викам, спарно си на къл. Звъня му пак, дига ме, викам, пак, да, не си ми записал телефона, не ми записал съм, викам, защото звъня, викам, пък дигаш и ми затваряш. Обърках хлопчета, така и обърках хлопчета. Викам, нищо, чак да го кажа, викам, какво е работа, така, гелето един от тях, викам, тук при мен, викам, много, викам, хубаво да го изрежеш, викам, утре ще да го видя, викам, да видя. Добре, тези за сега. Утре сме на работа, викам, да сложим така, ще си опекам малко месо. Кръчо, той ми дигаше, банята бил, вънна ли бе? Така. Това е, че не мога да го запиша, човек. Разбираш какво е телефон. Отивам за малко Да го пясък. видиш ти, разбираш. Ама ти не, ти знаеш какво да прави? Ти гледай. Ти гледай да скот. Аз ще го наместя срещу камерата да се мина. Ама не, ние пък утре ще ходим на... Понякога пясъка предаден, но като можем да го ползваме. Добре. Тук виждам пясък, но не обикновен. Стало 9, Оставих такива. Нищо.
В 9:30, после да се върне към 9:30, примерно. Да мога да вземеш трамвай, чакай да мога да се върши работа. Добре, по-късно ще дойде отново. Това забиване не знам защо беше. И мисля, че този пясък ще ми стигне. Утре аз ще го. Има всичко вътре, така че аз ще го правя. Това е много студ. Много студ няма как да такова, разбираш. И ето, много сме близко до Няма как даже преди да пуснем машините. къщата. Трябва да пуснем маркичето на макс, да мога да карат след и те маркичи. Не после да влизат в филтри и там по-бързо да замръзват. Те са Така ще вилзи, те са скачвам. глупости. Колко ще има Как да работиш, кажеш ми, да ми още една част. Има да напсуват Другата страна или пък горе ще направим. Но за това ще ни трябва доста така. Добре, ще сложим една пръчка и после ще сложим пясъка да се прави. Минут 4, днес да ви кажеш. Минут 4-5 не ми пречи на нас. То да има работа, аз няма да усетя нищо, нищо, разбираш. Аз не знам даже как Сложим това и ще взема малко често. Почти сме готови за този епизод. Така, тук, както ви казах, за хората, които скоро ще си вият. Добре, ще трябва да чакаме малко. Ето тук ще са кола, диамантите и така нататък. Всичките тези, как да ги нарека, богатство. Диаманти и различни неща. Времето заспиваме. Лятото ще е много топло. Лятото ще е много топло. Не, забравих нещо. Трябваше да взема. Става мял. Мял става. Ми трябват за пръчки. Ще взема две. Така. Доставчика на това. Всъщност две. Добре. Ще ходим до плажа, без това така видях пате, което ще убия. То, както знаете, дава по едно перо или две понякога. Пак няма да женеш минути, ще като женето няма да ми позволява. Добре, няма да стигна до времето, само колкото да намерим, ако има кола. Да намерим. Мога да стане, ама
то. Нали, че държавата не е дала такава една калапа, нищо не мога да... Мога да искат винети 100 лева разреши на лек автомобил, обаче че не мога да... Сега ще пробваме. Не могат с други неща, не могат да ги направят, разбереш. То всичко става. Всичко става, ама... Те като не искат, няма да го направят, разбереш. Защо дават примерно 200 000 лева, като могат да дадат 30. Така ще е. Държавата не е така. Младежката оставили, аз ще взема, ама няма да се оставили, човек. Добре, Няма да е пърнат ги там удолу под пода, бе. От колата по земята или там. Добре, ще Оставя, така не се остави. Така може утре да има, не знам. Ще видим. И какво намерихме? Желязо. Желязото също се намира доста трудно. Даже е по-трудно от колата. Толкова ми се искаше тук да има кола. Но като гледам намерих само желязо. Диня. Динята много ще ми помогне. Както знаете сигурно. О, кол. Супер. Точно това ми трябваше. Видяхте колко трудно намерих кола, но си заслужаваше. Да търся. Добре, че потърсих, иначе нямаше да намеря. Така. Леле, тук има доста. Аз го сложих така на такова да мога да ги слушам тези по-скоро тръм. То ще му такова, ще го скасва. И това ми се е кара. Направиха го президент, сега почнаха да го такова, аз не мога да такова. Може да го избереш и после да почне да го такова. Аз не знам. Не, че нашите тук са такова китки, ама да знам. Леле, има още. Ето го ще стигне. Нищо не, това всичко само защото съм часа. Важното е, че не се е случило преди прехвърляне. След това вече като прехвърляме, като малко пари, да е промяна и ги отгледа. Те не ги никли. Тези маха кукличка джип, бе, сега че 500 лева. Това е консуматив, то няма как. Време е да се качвам. Да, бе, амортизиона там такова са. Скоро ще оправя и това. Не го мисли въобще. Въобще не го мисли. Така. Добре, ще ми трябва малко пръчки. Те да го мислят. Ти вече не 3 по 4, 12. Окей. Само не да взимай с бял полон и да бежат. Супер, спокойненько.
готово. Не, както знаете, когато чупим стъклото и то, после не идва при вас. Кое? Напред стъклото. Какво да ти звънят? За кого да ти звънят? Колко бъде? Да, това ще играе втори епизод. Дано да ви хареса. Ако искате да си направя ферма, пишете отдолу в коментарите. Харесайте и се абонирайте за мен. Приятна вечер и нека да бъдете щастливи и така. Да ми ще кажете, че нещо ми бъгна телефона.